Това е сайта, в който работя. По-точно, то няма и какво да се прави. Единственото, което съм се регистрирал и ми дадоха бонус от ето тези $110, които на ден ми носят 0,7%. Това е защото не съм инвестирал. Ако се инвестира, процента вече е 1,5% на ден, което, например, за $100 е 1,50 на ден. Кажа, че 3 лея. За момента, без никаква инвестиция, са ми се събрали $3,11, които, за да мога да дръпна, един път дръпнах 50 цента, но сега има едно условие, трябва да кача едно видео, което и правя в момента, и тогава ще имам право да ги изтегля. Ето тук другите участници правят същото, всеки си качва някакво си видео, има си чат, който ви отговаря. Това има много, които пишат на английски, на руски, на български няма, но карайте. Реферали не съм събирал. Имам тук един човечец, но не кой знае какво може да се работи и без тях, а и без инвестиция, което искам. Това е, което иска. Ще оставя линк за регистрация. Нека да пробва. Нищо не го бърка. Така, сайта си стои без да правиш нищо, се събират. Ето аз имам без да правя, казах, $3, които сега като кача видеото ми го одобрят и ще си ги дръпна. Нека се събират пак. Това е. За сега има много езици, всякакви български също още няма. Но някой ден и това ще стане. Това е в общи граници. Сега трябва да искат също така на видеото да се покаже и лицето ми. Иначе няма да го признаят. Здравейте, много да ми одобрите видеото, хорица. Ти живи и здрави. Това е за сега от мен. Чао и успех!